Госпожо Маринова, получихте дипломата си. Какво ви костваше тя? Костваше ми няколко години изследвания. Темата, по която работих, разбира се, беше нещо, което адски много ме вълнува, а именно спортна форма в моята дисциплина, в тройния скок за жени. Не ми беше никак лесно, защото няма нищо общо между това, което съм правила на стадиона преди това и това, което трябваше да правя във връзка с дисертационния труд. Но въпреки всичко се радвам, че работих наистина по тема, която ме вълнува и която ще бъде от полза в бъдещата ми работа. Българската лека атлетика в момента има голям скандал с искането да се анулират всички рекорди преди 2005 година. Вашия коментар какъв е? Смятам, че има някакво недоразумение общо взето около всичко това и нека в крайна сметка да не забравяме, че дори да бъдат анулирани, аз силно се съмнявам, че това ще се случи, в крайна сметка няма как да изтриеме от паметта на хората рекорда от 2.09 на Стефка Костадинова и разбира се не само този рекорд. Нашите две представителки, Ивета Лавова и Мирела Демирова, ще се състезават на Диамантената лига. Какви са вашите очаквания? Пожелавам успехи на двете. Надявам се, наистина сега е много началото, съвсем началото на спортния сезон. Така че те имат много по-важна цел пред себе си. Надявам се да успеят да развият спортната си форма и разбира се да ни зарадват с много победи този сезон. И последно, вие сте лице на кандидат в студентската кампания на НСА. Какво ще посъветвате всички студенти, които все още се чудят дали да запишат Национална спортна академия? Едно единствено нещо, което аз лично много харесвам като мисъл, въпреки че не е моя, разбира се, но когато избираш, да избираш онова нещо, което ти харесва, защото когато избереш това, което ти харесва, няма да имаш никога нито един работен ден.